БСП да върне мандата? Ще решат ръководните органи на БСП. А вие как смятате? Аз смятам, че моментът е много сериозен, за да си позволяваме да интерпретираме каквито и да било събития и желания на когото и да било. Какви са шансове да се съставя на правителство според вас? И почти нулеви. Е, тогава отивате да вземете това решение, вероятно. Ще видим. Аз пак казвам, аз не мога да предопределям решенията на Националния съвет или на изпълнителното бюро. А вашето мнение? Аз пак казах, много е несериозно един човек, било той от ръководството на БСП в изпълнителното бюро или в Националния съвет, да говори пред медиите преди да е взето решението. Аз ще изложа. Говорите ли, защото имаме информация, че... По всяка вероятност ще се говори. Аз не съм също от хората, които решавам дали да се говори пред медиите. Вижте, нали там всеки казва собственото си мнение, да? База на това се взима общо решение. Аз ще го кажа моето мнение. Мнение няма да го споделя преди заседанието. Зато не за това са ръководните органи, да се споделяме там мненията на всички, които участват в ръководния орган. А мислим с решението, ще бъде взето утре или... Утре, разбира се, на заседанието на Националния съвет. Днес изпълнителното бюро ще вземе решение какво да предложи от свое име на Националния съвет, а крайното решение ще бъде взето от Националния съвет. А полезно ли е да останете във властта, да управлявате в този формат? Има гледни точки, които са в подкрепа на това да остане правителството и полезността. Има и много, които не са в тази подкрепа. Едно от нещата, които са в подкрепа на полезността на останането на правителството е, че има десетки нерешени проблеми, които трябва много спешно да се решават. А другото е така несигурната позиция на сегашното в оставка и на бъдещето правителство, съставено в рамките на това мнозинство. Така че плюсовете и минусите са много и трябва да се прецени много внимателно и отговорно. А логично ли е да се държи мандата заради избора на шеф на КЕВР? И дали е възможно това според вас? Шеф на КЕВР има обаче. Нали? Абсолютно възможно е, защото не сме наясно. Това е ваша интерпретация, че има шеф на КЕВР. Не знам какво пише в закона. На един председател на КЕВР, на който мандата му е изтекал преди една година и е сменен. Не знам каква му е. Има избор на нов. Това, че е отменен избора, не връща автоматично стария председател, но това са спорове между мен и вас, които няма как да решим така, въпроса. Нека да отговорите, според вас, възможно и редно ли е да се държи мандата? Дали е редно, не го определяме нито аз, нито вие. Определя го Конституция и тълкуването на Конституцията. Въпреки, че има има тълкувателно решение от преди 20 на години, може би и повече, вие виждате, че прецеденти в нарушение на това решение, конституционно определение, има примери много в историята, така че дали е редно, не го определям аз. А дали е възможно? Възможно е, защото наистина в Конституцията има някаква празнота в този, точно в тази ситуация.